желание. Благодаря на всички други наши гости, които сте ме уважили. Нека Бог да ви благослови. Не знаех, че чак толкова много ме обичате. Още повече, да. Наистина, нека... Не знам, за първ път си изгубвам речта. Не си губя речта толкова бързо, но явно от вълнение и от изненада. Изненадата наистина беше голяма. Благодаря ви на всички, много ви обичам и всички вие сте част от моето сърце. Нека Бог да ви благослови. А сега трябва да разрежа тортата. Това е много трудно. Камерата видя ли? Снимката. Защото жена ми е тук, ако разрежа така, тя ще каже, що ма режеш от себе си. Искаш да дигнем да се види тортата? Да, да. Страх ме е повече да я дигна. Виждате ли я? Вас ви ще снимаш ли? Да. Аз мога да държа още. Миша, обаче с логото е патентоване. 10 килограми да се възстанови. Той само ще я реже, няма да яде. Ние ще ядем. Тя е скорошна. Тя ни сречи. А ти отдалеч ме вижда слабо. Тя преди... Една седмица. Една седмица. Да, последната слабо. Готово ли е, Иван? Да, бе. Чакаме ли още? Който иска да снима докато е цяла. Харесва ли? Нищо идея, какво ще ви карам в царя.